Да ви покажа и дребосъчета, които много красивички станаха, в интерес на истината. Снощи, докато правя козметика за днеска за поръчките, седнах малко да побоцкам такива неща, които са по-дребнички, по-бързички, и това се получи много добре. И тези тюркоазените ги направих първо за мене, че аз съм малко луда по отношение на тюркоаза и този цвят, не знам защо така. Но после разнообразих и с други видове, нали? И да ви кажа, че просто са много красиви, много са нежни, мънички са. Значи те са някъде около, може би, сантиметър и малко горница. Може би сантиметър и 3 мм, нещо такова според мене. Много нежни, много красиви обички. Могат да бъдат направени в различни цветове, по отношение и на перлите, по отношение и на бикончето, което е в средата, кристалчето. Предполагам, че като цена ще бъдат нещо от порядъка на около 20 лева. Не съм ги калкулирала още, но горе-долу някаква такава цена. И бих казала, че са страхотен подарък, включително и като пръстен могат да се направят.